така. Други си мислят, по-бързо мислищите. Ето там, отдолу, ама не. Не смело. Да, ела, дръпки, изключително, спокойно, смело, дърпай смело. Точно така. Само, че трябва... Как ли да е? Няма нищо. Не се притеснявай, всичко е наред. Въобще. Да. Както и да е. Въобще не са вързани и нямат нищо общо. Това се опитвам да ви докажа. И ето сега поне ще ми трябва още един участник, една участника по-дърво. Участничка ти участничка. Това е момченце. Момиченце ми трябва. Ето това малкото детенце, което тук дъвнича. Хайде да се повядай при мен. Смело. Ето тук пистолите ги трябва. Не се притеснявай. Точно така. Слушай сега внимателно и изпълнявай. Две лищчета на две. Заповядай на теб. В едната ръчичка едното, в другата ръчичка другото. Браво, да се справя. И прави това, което правя аз.